Стари, непотребни музикални носители могат да се превърнат в част от атрактивен музикален подлез в София. Как може да стане това? Отговорът сега ще научим от младите ентусиасти от проекта Подлезно. Това, между другото, не е първият им проект за обновяване и правене на подлезите на приятно и интересно място. А днес те ще открият своя първи пункт за събиране на стари дискове, аудиокасети или плочи. Сигурна съм, че имате. И Николай Дограмаджиев, и той има много стари дискове, плочи има, касетки има. И ето сега намирам място, където може да ги занесе и те да влязат в употреба. Ники, не съм сигурна, че добре се чуваме. Как да не си сигурна? Значи или ме чуваш, или не ме чуваш. Няма друг вариант. Ето веднага показвам какви неща има шанс да сложи в една кутия, която в момента е импровизираната, по-скоро импровизирания пункт. Може да видите, даже вече са събрани няколко, не знам като бройка каква е, но нека да сложа тези аудиокасети тук вътре и веднага да започнем разговора. Добро утро с БНТ, разбира се. Представям на вашето внимание от дамата, разбира се, Юлия Иванова, от нейно ляво е Димитър Стафидов и Ивайло Неделчев. Добро утро. Добро утро. Да ни разкажете малко за вашата кампания, инициатива, за вашето име всъщност. От кога сте се създали вие като Подлезно? Подлезно беше създадено на 6 септември миналата година в рамките на форума "Идеите, това сме ние" на организацията ОИБ. Нашата цел е да бъдем полезни за подлезите, както всъщност говори нашето име. Като целта на нашата инициатива е да направим подлезите едно по-хубаво място, чрез творческа намеса в тях, да предизвикаме появата на една нова функция и тя да представлява интерес за хората. А защо я провокира? Всъщност подлезите не са в цветущо състояние и заради това или... Именно това е основната причина. Всъщност нашия екип се състои предимно от студенти по архитектура и урбанизъм, както и си имаме един режисьор. Така че това е нещо, което изключително много ни вълнува на место в градската среда и това да я правим по-хубава. А дали ще ви зачитат вашата извънкласна работа, както извън курсова работа преподавателите? Това не е нашата цел. Каква е целта? Целта е да направим нещо за града си, града, в който живеем, за средата, в която живеем. Целта е да ни бъде по-приятно. Целта е да провокираме други хора, млади и не само, да правят също като нас. Надяваме се, че ще има хора, които ще бъдат провокирани да правят подобни инициативи навсякъде, не само в София, а и в другите градове. Как ви хрумна точно с такъв вид носители да се насочите, да е аудио, а защо не видео? Като цяло новата ни идея е музиката, да вкараме музиката в подлеза и общо взето основната ни идея е да направим градска сцена вътре в това пространство, като се използва и самата акустика на мястото. И понеже самата тема е музика, искаме да търсим музикални носители, които да ни помогнат за изграждането на тази сцена. Малко реклама да направим. Къде ще има такива пунктове, в рамките на колко време? Пунктовете ще бъдат до март месец и смятаме да поставим в студентските общежития на доста места, както и може би в самия подлез. И вече каквото ни дойде на ум още. Казахте подлез, кой е подлез? Подлеза, който направихме като първи проект. Подлеза на Борисовата градина, на улица Загоре. И всъщност търсите ли доброволци, което е важно, щом ще има толкова много вече пунктове предвидени от вас? Разбира се. Трябва ли всеки един пункт да бъде охраняем или просто ще сложите такива като тази кутия и съответно всеки един, който има такива носители, безполезни, разбира се, може да ги изхвърли там? Смятаме да сложим пункта. По-скоро да ги рециклира, не да ги изхвърли. Смятаме да сложим пункт като този. Не смятаме да има защита и се надяваме хората просто да си оставят ненужните неща там за рециклиране и да не знам на кого биха му потребвали за да си ги вземе, но ако иска да си ги взема. Я да разбера като режисьор всъщност каква ще бъде функцията твоята?
Моята функция е доста неопределена, но се смятам, че съм отчасти полезен поне. Заснемам работата на доброволците и на екипа, разбира се. Ще има ли мейкинг след като направите проект? Да, точно това е. На първия проект направихме филмче, което се показах какво сме направили, снимки естествено. Се излъчили вътре в подлеза, след като бъде изградено всичко, аранжирано? Възможно е, на откриването предния път се излъчи нещо, макар не е крайния вариант, но да. Малко повече информация за проекта, вътре подлеза, как ще изглежда, има ли вече някакъв вид визия? Подлеза има няколко идеи, които обаче всъщност можете да ги видите на нашата фейсбук страница Подлезно, както и в сайта www.poдлезно.cf. Има няколко визуализации, но в крайната визия искаме да остане изненада. Ще има доста изненади всъщност около цялата организация на Подлеза. Каква бройка трябва да стигнете, за да имате готовност вече за аранжиране? В момента стартирате с сравнително малко количество, но все пак е първи ден. Нямаме конкретна бройка, все пак Подлеза е доста голямо пространство и винаги ще намерим място, където да сложим още дискове. Така че кампанията просто ще продължи няколко месеца, докато напреднем с подготовката на целия проект. И вече според зависи това колко сме събрали, ще правим различни неща. За финал пак да кажем къде, в рамките на колко време, кои блокове ще бъдат с подобни кутии? Това е въпрос все пак на преговор с домакинките, университетите и така нататък. За момента, тъй като ние сме от ЛАСАГ, може би ще обхванем блоковете на ЛАСАГ. Евентуално ще попитаме дали е възможно в университета и в други университети, но това предстои все пак. Няма как да кажем от сега точно къде са. Информацията ще има във Фейсбук и на нашата страница. Но така или иначе, ако искате да помогнете и да участвате в аранжирането на един подлез и да бъде на по-хубаво място, влизате в фейсбук страницата Подлезно, нали така на кирилица се пише, и съответно имате шанс да намерите пунктовете и да изхвърлите, да рециклирате своите аудионосители. Това е от нас.